Какво става? Вие сте с Дан 747 и това е 17-ти епизод на моето оцеляване. Тук привличам крави с малко уит и ще правя ферма за крави и овце. Зависи. Няма зомбита. Хайде. Ако искате. Трябва превключва. До някакъв клип разсмея, че колко раз загуби. Нека по една флеста, бе. Майка ви глупава. Так, летя пълна. Да. Крак ги двете. Само че тук става верно оргия, като гледам къста. Айде, последната. Къде сме мършо? Отка, пис. То не е пис. Петле! Пиенце! Петле! Ара, влази! Ара, бе! За кой се влюби? Тук става джасани. Оправа и... Тук става джасани. Добре. Това е фермата за крави, окей. Сложа малко фенсове. Трябва още. Пиенце! Ще ли бе гъс? Chiquito, my god. Chiquito. Не разпинявам повече. Да прибера петни кокошки. Предам сайт Б. Тоест чефтос. Ай, пиле. Знам, че искаш. Ара, бе! Взе, бе! То. Ай, хниба. Махни се, бе! То. Жена, мрътва ти! Ще искаш да бегаш? Пак още порасне, бе. Айде, никаква друга храна няма ли, бе? Ден 4 стори. Трябва да ям месо. Глад, Шиколи крави! Кокошките нападнаха бустаня. Взето храна, взето кочане. Хора ли правим тук, бе? Ай, ти? И ти? Това е жената двойка, мадафака. Той се бежа. Я се бете. Дай! И ето, че спечехме една малка крава, педали мазни. Тук има обяване на крави спираловидни вагинеси. Също тази дума са си случиха. Обяване на педали крави. Също може да се прави кое е мъжко, кое е женско, така че е малко надолу. Така, още фенс. Другото в 16 епизод не правих нищо. Много тъп епизод беше. Защо поделях такова направих? Идеално, значи ще мога 5 пъти да носи, което значи 10 фен ще ми се год. Това математика.
ми епизод. Какво е това? Кокошка бута крава. Това само може да обясни Майнкрафт логиката. Това е хероин. Всъщност не е хероин, защото то пак натравено такова. Сеш се. Сега не трябва да факли. Това паща няма, не. Нещо такова. Такова. Звука е много як. Пинг. Още къде. Между другото не знаеш, че и саблинга може да спече. Това преди не го знаех, всъщност. Ти пък къде излезе, гъс? Не. Майка ти влиза вътре, бе, да. Бах ти педалка избега. Аз трябваше да те оглъбя, малумник. Много си прост. Не. И те излизат тук. Спри се, гъс. Не бийте, те са малки. Не трябва. Така. Трябва да направя още един кран, за да могат да минават, нали, малките животни. Трябва да направя още един слой самче от камък. Сега отивам да копа малко камъци. О, гъва. Ама гъва. Секунда само. Така, извън не съм. Сега съм извън линия. За да може никъде не може да безпокои, докато играя Майнкрафт. Дай тя ще ти педали. Не знае, ще ми стигне. Пак тази музика. Fuck! Тук много камък. Аз не Сто за всичко така, бе. За 100 за всичко така, бе. Ела ти пура. Ето, това да не се трябваше праща. Гъсак! Всъщност. Гад, и това е крал пубър. Трябва да ям нещо. Гладен съм! Идеално ще ми направи. Добре, хора, това беше 17 епизод. Едва ли ви е харесал. Коментирайте, давайте в люби, абонирайте се канала ви, Dante Productions и... чао. И вие бяхте с Dante 740.